Здравейте хора, днес ще снимаме теста за идиоти. Изчакайте, ще се върнем за 3, 2, 1. Добре, хора, върнахме се само да проверя, виждали се, да. И така, ето го теста за идиоти. Тест за идиоти, част 2. Преди забравих да напиша част 1. Така, да видим. Добре дошли в тест за идиоти, част 2. Натиснете номер 1, за да продължите. Омага, не знам. Пълен идиот пише. Натиснете номер 4, за да продължите. Абе. Кликнете на правоъгълника. Кликнете на усмихнатото лице. Кликнете на усмихнатото лице. Намръщено. За да продължите, натиснете намръщеното лице. Натиснете снимката на куче. Натиснете кръгът, за да продължите. За да продължите, натиснете квадратът. Аре, наистина е тъп, пълен идиот пак. Какво? Пак ли си? Какво е това? Квадрат. Портрет на пеш. What the fuck е този пеш, бе? Усмихнато лице. Къде? Колко прави 2 плюс 2? 4. Минахте първото ниво. Може да се считате за идиот, кой е като не квадратът. What the fuck? Загуби, хай стига, човек. Кликнете не квадратът, за да продължиш. Това. Нали? Ай стига, бе, човек! Това е квадратът! Много съм тъп, бе. Ай стига, бе. Много съм тъп. Аз съм умник. Много съм. My God! Tom cake! Коп! Кика! Ма гъче, ти ще го снимам цял ден. Намръщено шибано лице, Аз го запомних! Мажете... Кое? Наснете кръгът. Значи, за да продължите, натиснете квадратът. Къде е квадрат? Аха, квадрат. Усмихнато лице. 4. Да. Квадратът е тъпо. Кликнете на номер 1 2 пъти. Добре. Напишете точно както е написано без кавичките.
и натиснете ОК. Добре, чакайте сега напишем кат. Най-после го минах до шибаното ниво. Ако сега се размина на кат. Добре, хайде. Минахте второ ниво. Можете да се считате за тапак. Али! Което една стъпка пред идиот. Кликнете на триъгълника призма. Триъгълен призма. Айде! Омага! Оле пъка пече загубих на точно на последното. Мамо, пише, че съм пълен тапак. Мамо, искам да го мина. Не фариш, бейби. Ще спре епизоди, Епизод е би спрял. Чао, хапа. Fuck you. Чао. Чао, чао, чао. Чао, чао. Не знам как на хълма. До скоро!